И здравейте, зрители! Здравейте, аз съм Ана Бие и Ана Желева по-скоро. И днес ще направя специално видео за Рая Димова как се качва клип в YouTube. Натискате камера, тя го знае сигурно, правите видео и след това си правите се на видео, след това си правите някакво видео. Някакво видео правите и след това го спирате. Запазвате го. След това чуете на видеото и го гледате. Видеоплеер. И след това натискате някакво видео правите и след това го спирате. След това опа. Само трябва да го спра на пауза. И след това натискате ето тук. Излиза ви вижте всички. И тук трябва да видите YouTube. Тук ще ви се покаже. Тихо, ма! Няма после. Така, тук ще го излезе, ама на мен, защото аз съм качвала клипове. Добре, ще покажа. Аз съм си качвала клипове и затова моето YouTube тук е глас. Натискайте го където виждате YouTube. Натискате. Чакай. Така, пишете си заглавието на това. Опа. И тук ви пише частен. Натискате частен и натискате обществен. Заглавието си го пишете и след това натискате ето тук и ви се изпраща видеото. И това беше интервюращото видео за Рая Димова и довиждане и до скоро.